Здравейте всички, които в мен сте в YouTube и гледате това клипче. Аз съм Кристиан и днес реших да снимам на Stepy Pants. Отново мобилна игра. Не знам дали ще харесате. Тя е не с развитие. Ето. Изиграх няколко игри и направих 55 крачки. Целта на играта е да не се стъпва на линиите. Защото учиме го този глупак да върви. И ако стъпи на линиите, пада. Ето. Може да прави много малки крачки, може да прави много големи. И така. Ето. Много съм слаб. Добре. Можеш, брат. Аре, де. Добре, ето. Сега съсредоточавам се и... What the fuck? О, леле. Какво? Нищо. Вземи писо вече. Какво? Не мога повярвам, че успях да направя 55. За сигурно, защото беше по-лесно. О, аз съм на 2 км и там 260 метра или 26. Де знам? Аз съм изминал доста. Хайде, моля те. Я гледай. О, чекпоинт. Сого. Тук са на тия малките, как ще стъпва? Добре, мога. So good. Не, стига де. Много съм слаб. И почнах да рейджвам вече. Което е лошо. Ето, че се ядосах. Писна ми. Тъпа игра. Не знаех на какво да снимам. Мисля да кача още фриран, този път по-добре. Ще съм в зала с един приятел и ще мисля да пробвам винтове, двойно задно салто и така нататък, но да не издаваме. Видях, че най-гледаното ми клипче с 30 гледания е това с фрирана, дето скачах. То беше доста кратко, но следващото няма да е толкова кратко. И така. Ще е съвсем скоро. Мисля да го кача събота или неделя. Днес е петък, мисля. Така. Шет. Добре, мисля още 3 игри. Айде. Не. Това не се брои. Айде, ето. Ето. Не, точно преди чекпоинта, защо? Добре. Хайде. Сега мога вече. Хайде, давай. Аре, де. Добре. Последният ми опит ще е решителен. Защо? Защо? Добре. Това ще се случи. Добре, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Чао!